Сега ще ви кажа дали ви харесва самата игра. Хайде да зареждай. Тази седмица черешката на тортата. Не знам дали ще чуя. Извинете толкова много. Защо бе? И елегантно слагаме бекончето. Евгений остана доволен от себе си и си даде 500. Не видим пак. На първото място. Много весело вече, много хубаво, беше страхотно било, днес къде още по-весело. Всички предпоставки са на лице, защото днес са три. Аз съм Дидо Мачев. Пак като Мачев без мен. Участвам в черешката на тортата, заради удоволствието, което мога да изживея по време на тези дни, когато ще бъда в компанията на мои колеги. Много обичам да готвя, обичам да се така обичам да ям хубави. Аз искам да спечеля черешката. Много забавен и също време така не извинете, днес може би няма да има клипче на Angry Birds Go и чао!